Faut que je prenne ma nesque, bon. Faut que je prenne ma drive. Drive? Ne drive, draft. Draft. Faut que je prenne ma nesque. Draft. Draft. Така, приятели, виждате отгоре, имам между другото, здравейте в новото видео, да, ако не сте разбрали, че правим ново видео. Малко колко харесва ние трябва да съберем? Знам ли колко? Милиарди! Милиони, милиарди, ще е малко трудно, май да ни хиляда харесвания и се абонирайте за още драфтове с фамилията. О, хиляда, малко са. Повече ли? Епа, 10 хиляди, 20, 30, 50. Ка, 20, 50 хиляди, викаш. Ми да. Горе, виждате там имам 2 милиона и 200 хиляди коинс, това са пари, които ще използвам на Black Friday-а. Така, бабо, схемата, коя схема избираш? Ти видиш ли без очила? Видим. Браво. Ама, коя схемата? Тука те или тука? Отстрани гледаш. Отстрани. Ето аз мога да ги мърдам. 1, 2, 3, 4 или 5. Дай ми петата. Първия футболист, който избираш тук. Първия футболист, избирам втория. Гонсало и Гоин, браво! Да. Сега следващия играч, който избираш. Сега да ги погледнем. Избирам... Тетоа. С убавата прическа. Третия. Къде се казва? Ли? Левандовски. Левандовски. Следващия играч избирам... Тетвате момченце. Първото ли? Ага. Добре, бабо. Къде се казва? Бернард. Бернард. Май. Хелойни? Как? Фелайни. Фелайни. Той къде е позинал? Те, той е, да. Добре. А, добре ли го е? Ми горе, да. Сега следващия играч, който избираш. Следващия играч избирам стърчащата коса. Марсело. Те го ли избираш? Марсело, ага. Той къде си дига ръка? Той ли? Ага, така. Тук избирам третия. Той ли? Ага. Добре. Вратар сега. Вратар, а да видиме вратарите, кои са. Но, верно ли? А сега това трябва ли пак да избирам? Тия кви са? А, Перси. Централни защитници. Втория. С прическата. Добре, що бе това с прическата, така продължаваме с резервите. С резервите... Те това пак си ми е убавие. Добре, тук. Тук избирам първия. Избирам четвъртия. Добре. Избирам то с червената фанелка. Той е. Къ се казва? Тиаго. Тиаго. Добър е доста. Тук. Тук пак убавото момченце, третото. Култиньо. И да. Сега? Сега избирам... Това са синята фанелка. Браво! Къде се казва? Мертенс. Първия. Добре, първия. Да. И така остана. Само да видим кой ще бъде менеджер на този отбор. Да ви да, аз ще го избирам тук обаче. Е, добре, улегнал човек. Така ли, бабо? Добре, що му улегнал. Готови ли сме? Доли сте, приятели, защото съм готов. Готов съм да го спечелиме този драфт. Ето как. Ето как съм оформил състава. Надявам се да успеем с него. 96 кемистри, 85 рейтинг. Започваме първата среща. Вау! Той пич има по-слаб отбор от нашия. А между другото, баба ми току-що направи отбор, който между другото аз съм правил и по-слаб отбор от тези, които тя направи в момента. Няма да правя никакви промени в началото. Получи имаме Тиаго, имаме Коклен и Меса. Ай! Самаса! Лови тая топка. Няма да има оправдание, ако загубим 100 отбор, защото отбора не е никак слаб. Все пак почти 100 кемистри, добър отбор с добри играчи, да. Може би схемата малко не съм изсвикнал. Браво на Диего Лопес, браво момче! Много е бърз бел. То просто няма спиране, той е бел. Айде Гойне, е сега шанс ти Гойне. Айде удари гол. Аз просто... Просто не си вкарвам положението. Да, има и мачове, в които не можеш да вкараш всичко, има мачове, в които е трудно да се бележат голове, но като се задеш, излезеш два пъти в следващото вратаря и изпуснеш и двата пъти. Какво да коментирам? Бензема излиза, влиза със силно Роналдо. Аре бе, Гоине бе, брат, ама, айде бе, 90 и неко финишинг, бе, какво става, бе?
good vision. Aubameyang, he's got it behind and he's put it away, Aubameyang. Well, with his pace, the end was never in doubt. Е, сега ако вече не вкарам. И то с греда! И то с греда! Това е моят кошмар, хора. Inform the Hay е моят кошмар. Левандовски, това американчето от Хамбургер има добър пейс. Вайна думката, Санчес, леле, спили, което тамен диориер. Айде сака Мертенс, айде сам също вратарчето. Айде с вратава Брего вече. Мале, как си я буташ всеки път така, бе? Що си я буташ все последния път толкова силно? Няма засада тук, няма засада! Не! Това не е възможно, брат! Не. Браво, Коке. Аре, Мертенс. Аре, към Мертенс топката. Аре, Мертенс! Не ви чувам, защото съм с слушалки. Браво на Дрейнс! Това пас! Този пас! Какво направи това вратар, бе? Абе, Давид! Какво правиш, бе? Ае! Лицеви опори за здраве и за тонус. Браво! Така ви обичам, момчета. Много сме добри. Така не се видя топка на Меса. Майко! То Меси, бате! Ето го пас към Левандовски. Левандовски пак. 3 на 1, 90-та минута, слаб първи, идваш по-скоро. То е Дехия 91, това момче просто не може да го преодолеете, даже между краката след това. Браво, момчета, трети кръг сме вече. Време е за трети кръг, трети рунд. С 5 защитника, ужасяващ отбор. Скалупен някак. Чакайте си, оправя малко микрофона, но в крайна сметка не трябва да го подценяваме. И излизаме за победа. Разбира се, че излизаме за победа. Майко! Видяхте ли от това пич направи челна стойка, бе? Айде Гуинчо! Айде, момче! Тук си ти, няма пропуск. Ай, тичай! Дай, само направо, дай сега! Айде, бутай я тази топка! Айде, бърба спин! Айде пак, само направо, айде налево надесно, бате този обиколи целия терен и ще ще вкара накрая гол. Матча да е, ама тук става много лошото Бел и това е гол. О, не. Пасте към Филипе Коутиньо. Коутиньо! Филипе Коутиньо бележи за 1-0. Ето това ми трябваше, хора. На финал сме за първ път май с драфт от фамилията. Не, че играхме кой знае колко. Възможно ли да ти се падне 95 Марадона и 90 Рут Гулит? Това възможно ли да ти се случи като цяло? Изобщо някога? Аре, Гонсало! Айде бе, човек! Ето го. Браво бе, Диего! Много ми е трудно, хора. Много ми е трудно да се щава халва, не лова халва линия. Бернард! Майко, ужасяващ удар! Ужасяващ изстрел! Това е гол. За жалост го имаме в резултата от 45-та минута след голът на Мбапе. Просто не възпирам. 597 гол. Браво бе, Лапорт! Браво бе, Емерик! Успея да му я взема, а сега това е шанса с Дрейнс Мертенс. Сам е срещу вратаря, ужасяващо! Много ме е ядна както се случва. 20 пъти по този начин увладява топката и се бута 30 метра напред.
с последното докосване, точно преди да стигна пред вратаря да ударя топката, той си я бута. Да, може да стреля ми по-рано, правилно. Саш каже това в коментари, така е, можеше да стреля ми по-рано. Айде сега, айде са, айде момче, айде бе брат! Абе вие луди сте бе, айде един на един 90-те минута на матча! Франциско Клен! Рутко лети Марадона са на колеле пред Франциско Клен! Тие играчи просто Марадона ускорява за секунди, за милисекунди ускорява Марадона. Двойно подаването до гола за жалостта. Какво да направя? Какво да направя? Елементарно го допуснах това. Много бързи подавания. Айде Коутинг! Айде Коутинг! Айде Коутинг! Стигни бе брат! Айде бе Левандовски! Какво става бе? Стоя толкова Марсел! Марсел каре бе! Дуспай! Ей! Това е дуспа от всякъде! Какво е това бе? Какви сте отсъждали? Ей! Това беше дуспа бе! Смане вътре ще влиза. Смачкаме тук гол. И това е победа за нашия опонент. Gold Players Pack и Premium Gold Players Pack, което е много добре. Да видим от Gold Players Pack какво ще ни се падне. Каквото и да ни се падне, аз съм доволен от този драфт. Получи се много добро видео. Но Rare. А не, нека в Rare. Добре. Важното ще се получи наистина много качествено видео. Митрогу, така. Всички на трансферната листа. Ужасяващо са пакет. Но Rare и всички. Не. Не са панели дори. И да, това ще бъде от това видео, приятели, надявам се видеото да ви е харесало. Шмел, Църко, ЕТ, пак някакви нова рейери, пак Силвър, Иван Перси. Хора, това беше от този драфт, ще видим съвсем скоро. Чао, чао и до следващия път. We are, we are reaching for the stars.